Воистина възкресе, ако ви се заяжда, да мога да кажете и така е. Сега, хубаво е да си спомним, че нашия Господ е възкръснал не само днес, нали? Той целогодишно е възкръснал, целогодишно е победил смъртта. И ние, ако сме християни, трябва да вярваме в това не само днеска, ами по принцип да си го вярваме. Нали, защото сега те се събират почивни дни, ще има задръствания, ще ядеме козунаци, ще се оригваме на агнешко, това супер. Обаче да знаем, че това малко или много ние все едно го възприемаме като истина. Все пак заради този човек са променили календара е такова. Значи преди е било преди Христа, сега сме след Христа. Нали? Той, Христос е най-важната личност е такова в свет. Цялостно, ако го гледаш, щом са променили календара и така. Иначе воистина възкресе, така е, възкръснал е и ние един ден ще възкръснем като него и това е супер и затова го празнуваме този празник и той е най-светлия, а не за да ядеме козунаците.